Какво става, хора? Днеска ще пробваме новия вкус на Лава Бер. Но не само и него, а и пуканките на Лава Бер. За нещастие намерих само два вкуса. И той един е с манго и портокал, а другия е с шоколад. И както с бандит, разбира се, нека пробваме да започнем първо от него, да го видим как е. 3, 2, 1. Бива го, честно казано. Нека се е много сладък. Но айде, да го оставим. Нека започнем с пуканките. Нека започнем първо с манго и портокал. Така, от това... Ако мога да... Боже! Готово. Вижте! Някакви... Точно като портокал са. Окей, взимаме първото и го пробваме. Малко е със странни, но бива. Давам ми 6 от 10, айде. А пък на както с бандита му давам 9 от 10, не знам, беше доста добър. Сега нека продължим и с шоколада. По-скоро пуканки шоколад. Няма значение, айде. Така да видим дали тях лесно ще ги отворя. Отвори ги. Буквално има мирис на шоколад. Малко са бели, но... Добре, най видим. 3, 2, 1. Това много яко е. Все едно имам шоколад. На тези им давам 10 от 10, хора. Пишете между другото в коментарите дали ги пробвахте и ако ви харесаха, се абонирайте. И харесайте. Чао!